Здравейте! Здравей! Ето една достойна представителка на Търновската хубост. Как се казваш? Благодаря. Михайла Филева. На колко години си? 20. Страхотна си. Благодаря. Какво правиш? С какво се занимаваш? Студент съм в Националната музикална академия. Какво учиш там? Поп и джаз пеене. На кое място те приеха в академията? Първо. Значи си я много високо дигна летвата с това признание. Кой ти е любими изпълнител? Мария Илиева. Само защото съм журита ли го казваш? Далеч не е така. Този номер много го пробва, така че... Наистина не става въпрос за номер, защото малко са хората в България, които успяват наистина да направят нещо, тръгвайки от почти нищо. И моите адмирации за това. О, благодаря, пърце! Коя ти е любимата ми песен? Тази, която ще изпълня след малко. О, коя? Пак на Мария Илиева. Ето, аз бях сигурна. Супер, да. Тя е красива песен, много. Това беше най-красивото за мен изпълнение на тази песен. Много яко. Браво! Имаш своя усещане за песента. Това е стил. Това е отношение. Емоция. Всичко, на което ние казваме екс-фактор. Това е... най-доброто изпълнение на някоя нейна песен, които сме чули сега. Нека да гласуваме. Аз съм да. Едно огромно болярско да от мен. Аз вече го казах, добре дошла в екс-фактор. Да. Ти имаш 4 дати. Беше приятно да те наблюдаваме наистина. Как се чувстваш? О, невероятно, невероятно. Прегърнах идола си в България. Това за мен е... Какво да ви кажа? Неповторима емоция. Имам 4 дата.